Докато дойде пролетта и вече започна да се усеща като лято. Затова от новата брошура на Практис съм ви приготвила страхотни предложения за дома и още по-страхотни за градината. Приятно гледане! Практичен, стилен и издръжлив. Градинският стол SC037 в цвят капучино е идеален за вашето външно пространство. С размери 55 на 58 на 72 см и здрава метална рамка с ПВЦ ратан, той е перфектната комбинация от комфорт и устойчивост. Вземете сега за 42,99 лева за брой. Търсите комфорт за топлите дни? Тази градинска люлка е с метална конструкция, прахово боядисана за издръжливост и идва с 4 см възглавници на седалката и облегалката. Товароносимостта й е 220 кг, а размерите й са 170 на 110 на 153 см. Идеална за релакс под сянката. Цената й е 139,99. Сивият тревертин на Ефектор придава естествен и стилен акцент на всяка стена. Лек с размери 120 на 60 см и дебелина 2-3 мм. Идеален за бърз монтаж и модерен резултат. Подходящ както за вътрешни, така и за частични външни приложения. Цената е 50 лева за брой. С този бензинов тример на ZL ще се справите с всяка тревна площ. С мощност от 2,2 кВт и работен обем 52 кубични сантиметра, той е идеален за ефективно косене. Окомплектован е с кордова глава, циркулярен диск с диаметър 25,4 см, както и с регулируем самар за максимален комфорт. Ширина на косене 42 см, перфектен за всяка градина. Цената му от 24 април до 11 май е само 166 лева. CAT DX26 е здрав и надежден перфоратор с мощност от 800 В и ударна сила от 3 джаула. Идеален избор за пробиване в тухла, бетон, дърво и стомана. С включени аксесуари като ръкохватка и дълбокомер, той осигурява максимален контрол при работа. Максималният капацитет на пробиване е 13 мм в стомана, 26 мм в тухла и 30 мм в дърво. Готов за всяко предизвикателство у дома или на строежа. Цената му е 189 лева. Ако това видео ви е било полезно, абонирайте се за YouTube канала ни и натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качим ново. Последвайте ни също така в Instagram, TikTok и Facebook за още вдъхновение и полезни съвети за дома и градината. Не пропускайте нашите специални предложения в Практис и на Практис.bg.